общински съветници, представители на институции. Днес всъщност с откриването на този обект или подобект от инвестиционната ни програма, ние закриваме цялостната ни инвестиционна програма, която беше в центъра на нашето внимание през последните повече от 2 години. Към настоящия момент вече заедно открихме и този подобект от инвестиционната ни програма. Работиме за реализацията на този проект по норвежката програма, като в рамките на до 2 месеца ние приключваме с проектирането. Айде, поздравим се. Айде, взимайте водичката.